Здравейте, мои млади падавани, часът е... Колко часа е? 12 точно. Сега се подготвям да гледам Game of Thrones, втори сезон. 6 епизод и ще ям... Ето какво ще ям. Ще ям сандвич с пържола, с кетчуп. За десерт имам 2 парчета бисквитна торта с такива бисквити, закуска и такъв крем лимонов. Вчера си я направих. И чаша разтворим витамин, мултивитамин. И така. Днес си седа вкъщи и си почивам. По някое време трябва да напиша някоя домашна по граматика, защото не съм писал домашна по граматика от месец и половина. И утре съм на часове от 8 до 11:30. И после ще се виждам със Светла. И ще покажа орхидеите на майка ми. Много яки, вижте. Много яки цветя. Страхотни са просто. А тия миришат. Просто феноменално. Някакво такова сладникаво, леко парфюмено, много яко. За протокола, ванилията е вид орхидея. Такава по-голяма, не е за вкъщи, за двора. Други орхидеи, които тая много красива орхидея. Бяло с лилаво, жълто и някакви такива пръски на лилавото. Много е яко. Феноменално е просто. Тая още не е цъфнала. Мисля, че ще бъде нещо като лилаво пак някакво. Тук има една по-малка орхидейка, която е такава жълтеникаво-розова. Много яка. Ще имам... Баща ми пуши много цигари, напоследък си пази кутиите и първото нещо, което направиха беше преди няколко седмици е робот от цигари. Тична човече от Майнкрафт. Lucky Strike, Marlboro, Rothmans и врата му е Camel. Той му се мърдат ръцете и не, очите не, му се мърдат тук краката, могат да се... Опа! Ето краката могат да се направят като пръсти. Но предпочитам да не го правя. По-хубаво е така. Той седи тук. И другото, което направиха баща ми и сестра ми ги прави тя. Вчера направиха момиче. Цици даже. Или наченки на цици. И коса, която може да се развява насам там. Ръцете пак се движат. И краката са от кемъл жълт. Врата е син кемъл. Като цяло е много яко. И ето ги тук двете. Еднаква височина са. Само се фанали за ръце. Ето. Много е яко. И да, сега ще ходя ям да гледам Game of Thrones и ще се чуем по-късно мои млади падавани. Става, мои падавани, тук съм ям бисквитна торта и си лафи с моите момчета от JTV. Здравейте. Да, това беше гейския глас на Хими. Здравейте. Не. Това беше още по-гейския глас. Това беше Даро Веждата. Даро, бички. Не е бавно се. Става мой млади. Риксус дол на Mad Mine, това беше Спарко. И Спарко в момента играе Юги Джо.
момента тренират на Yu-Gi-Oh, защото аз съм толкова добър и трябва да изкарат всички карти, за да могат да играят срещу мене. Иначе нямат шансове. Играта. Макар че с началните карти. Не, това е едно на ръка. О, много е хубава тази сутрин торта. Това е последното парче от цялата това. Я видя ли във влога? Да бе, аз и в началото на влога ям пак торта. И там виж дебел. Да. От ли си, бе? И според мен ти на 90 години, ако живееш тогава, ще ти са увиснали слоновите. Не знам. Ти ги настъпи. Трябва да се чуваме по-късно. Мои мали падмани. Това е краят на тази влог седмица за май месец. Надявам се да ви е харесала. На мен лично ми хареса така малко да се върна към корените си, да make daily vlogging. Няма да правя пак daily vlogging, просто не ми се занимава. Не че не мога, просто не искам. Мисля, че една седмица на месец е напълно така достатъчно да ви занимавам с моите дневни простотийки. Това влог ще го видите утре на обяд някъде. Мек на 8 на обяд. Защото аз съм много уморен и не ми се качвате първа и да обработя на... Просто не ми занимава, защото съм много уморен. И да, ще видим утре. А вие очаквайте тази седмица по някакво време въпроса да видите Доги номер 12. Не спирайте да пускате коментари в отговори Доги, нали, въпросите отговорите. Въпросите, които напишете на тези клипове влоговете, аз ще ги доварям в коментарите. Мисля, че така е най-удачно, пък и нали, на повече въпроси до сега договарям писмено. И да. Ще чуем в следващия клип, май падавани. А от тогава, нека си да бъде с вас. Винаги.